Здравейте, прекрасни! Добре дошли в нашето видео номер 3 от нашия мини-маратон Стройност чрез мислене. Днес ще си говорим малко на темата, когато посягаме към дадена храна без реално да сме гладни. Много жени вярват, че нямат воля и че това е причината, поради която посягат към вредна храна, като сладкото най-вече, например, и тестеното. Но истината е, че 80% в случаите ти не посягаш от физическа гледна точка към храната. Ти посягаш от чисто емоционална гледна точка. Тялото ти не е гладно, защото гладна е твоята емоция. За внезапното желание да хапнеш нещо сладко се крие нещо много по-дълбоко. Това е или стрес, умора, тъга, скука, самота, нужда по някакъв начин да се наградиш или по някакъв начин да се утешиш за нещо. Храната е просто най-достъпният пластир, който ни е учено да използваме в такива случаи. Затова днес искам да ти дам един метод. Методът на трите въпроса. Той е много прост. Ще ти го дам под формата на PDF файл. Хубаво е да си го изпринтиш и да си го сложиш на видно място пред хладилник, в тефтер. Винаги, когато посягаш към вредна храна, към сладко, тестено и всичко това, което винаги искаш да си хапнеш, когато се чувстваш под напрежение. Извади този лист, прочети тези въпроси и си отговори точно на момента. Всеки път можеш да отговаряш по различен начин, защото всеки път можеш да посягаш към храната от различна гледна точка. И сега, трите въпроса са. Въпрос номер 1. Наистина ли съм гладна? Физически. Задай си въпроса, помисли и отговори. Въпрос номер 2. Какво чувствам в момента? Каква емоция бушува в мен? Въпрос номер 3. От какво наистина имам нужда? Истинската ми потребност в момента, дали е точно храна или не. Можеш да откриеш, че в този момент не ти трябва шоколада, примерно 5 минути спокойствие, тишина, разходка, осамотяване, вода, дори и сън. Както казах, сложи този лист на видно място. И не забравяй, не се обвинявай никога, ако посегнеш към дадена храна емоционално. Ние всички го правим, но това, че се осъзнаваш, е първата крачка към твоята свобода. Аз ще бъда до теб. Благодаря ти, че си в тази група. Благодаря ти, че изгледа това видео. Ще се радвам, ако имаш въпроси, разбира се. Задай ги под видеото. И също така ще се радвам, ако споделиш с мен кога посягаш към храна, кога се усещаш, че посягаш към дадена храна, въпреки че не си гладна. Тук аз няма да те осъждам, ще те разбера и ще те подкрепа. Благодаря ти, че изгледа видеото отново.